пещера Леденика. Има направен много хубав парк, който може да се разхождаш. Има и различни атракциони. А ето това е входа за пещерата. Влизайки вътре е доста топло, но другите помещения са охладени и съответно сега в пещерата също ще е хладно. Излязохме от сградата и вървим надолу по стълбите към пещерата. А отстрани е една много хубава площадка и надолу другите атракциони за игра. Мокро, плъзгаво, с ниски места, моля ви внимавайте, аз ще ви предупреждавам за, например, когато има ниски места. Входа и изхода са едно и също място. Ако някой не се почувства добре или пък му стане толкова студено, че не може да издържи, слагаме само едно резе, може да излезете по всяко едно време. Само ще помоля, който излезе, да сложи пак резето. Да попитам някой, страда ли от фоточувствителна епилепсия? Ако не знаете какво е това, значи не страда. И също така, искате ли да гледате шоуто? Лазерно да. Шоу или искате да стигнем до дъно? Това е първата зала. 7 градуса е вътре, пещерата. Слиза се по стълби, има дори специално съоръжение направено до тук за инвалиди, да могат да слизат до тук. Не е знаено какво ще правят те точно тук с количката и как ще се предвиждат, много има. За нея е характерно, че това е най-студената зала в пещерата и в момента тук е около 2-3 градуса, а зимата температурите достигат до минус 20 градуса. Където се образуват и ледените образования, откъдето идва и името на пещерата Леденика. Ще продължим и ще преминем през процепа, наречен Плазнята. Нарича се така, защото някога е бил само 50 см и през него се е преминавало пълзейки. Сега, разбира се, е разширен изкуство. Заповядайте и внимавайте. Вече се намираме във втора зала, наречена Малка или Кръгла зала. Малка, защото не е, защото е толкова малка, Сталагмитите са образования, които се образуват отдолу нагоре. Този ще давате като пример. А сталактони, когато сталактит и сталагмит се съединят, ето там зад вас, са едни от най-младите сталактони, но те са 100 000 години. 1 кубически сантиметър в нашата пещера се образува от около 50-60 години, затова и те са толкова млади. И ще стигнем до най-древната зала в пещерата, а именно концертна зала. Тя е на около 3 милиона години и там ще гледате светлинното шоу. Една такава частица, а именно нашата планета Земя,
Thank you.
вълшебно място, а именно езерото на желанията. Легендата за него е, че който си потви пръста във водата и силно си пожелая едно желание, то ще се сбъдне. Така че заповядайте. Ето това е езерото на желанията. Потапяш си пръста с едно желание и то се сбъдва. Се връщаме в основната зала по ето тези тесни коридорчета. Малко е хлъзгаво от тук надолу към концертната зала, където беше преди малко концерта. Много е интересно. Ето ви стълбата, която се вземе. Дойде и влезе нова група, а ние сме точно зад мястото, където се излъчваше светлинното шоу. Малката пропаст. За нея, както виждате, има много стълатони. Те са по-стари обаче. И тук може да видите имитацията на вулкан. Продължаваме към голямата пропаст. Ами тук вече е около 10 градуса, така че в сравнение с първата зала си е тук. Голямата пропаст. За нея е кратерен водопада. Висока 13 метра. Нали ви прилича на водопад? Да. Харесва ли? Да. На шоуто? Да. Булката, младоженеца. Да. Може би някои казват комата, кума, свекъра, свекървата. Други пък казват, абе не, погледнете, тук има змия. Това е свекървата или тъщата. Да. Сега ще продължим така, сам ще мина преди вас да пусна осветлението и чакам. Намираме се в залата с каменните завеси. Погледнете горе в дясно, два стелатона, приличащи на две завързани завеси. Така, сега ще продължим през най-тесния процеп в пещерата. Процепа на грешниците, който не може да мине, е много грешен. Който има повече въображение, може и други фигури да си открие. Сега ще се върнем обратно. Пушката, елхата и момиченцето в гръб. Не е малко повече въображение, но се вижда. Излизаме от пещера Леденика. И за пореден път си убеждаваме, че в България имаме страхотно красиви неща, а в случай направени прекрасно, облагородени с стълби, с платформи, светлинно шоу и не само това, а и много други места. Трябва да обикаляме, да опознаем наистина големите красоти, които имаме в България.